Това къде става? Това е в Да Винчи. Сега това са балони за Ето дишане. това е точно тази стаечка, която казвах. До туалетните, нали, се влиза. Е дългата опашка с по 5 левчета в ръка за балон. Какво правиш, момче? Топки нефа, бе! Топки нефа, какво правиш, бе? А ти балона, бе! 06. Да, няма шанс. Абе, мога си да дължете на детско парти. На Балканско. На Балканско? Да, така се казва Балканско за разкош. Балканско за разкош.